било преди много години. По българската земя шетали търговци от далечни страни. Докарвали с конете си какви ли не стоки, каквито нашата земя не раждала, взимали от тукашните каквото Господ дал. Един от тези търговци, чак от Беломорието, всяка пролет минавал по този край. Поспирал в долината на топлите води, измивал си краката, но винаги замръквал там горе под могилата, под Карасеврия. Така един ден спрели хора с богата покъщнина. За първи път под вековните дървета се появили къщичка с двор. Тя малко стояла сама. Скоро там израснала цяла махала. И защото голобрадият търговец бил пръв заселник, започнали да я наричат махалата на кюсето. Имала си махалата, други три малки сестри. Юрата била в кашлата, другата на куртова ливада, а третата при кумбунар. Хората живели общо и земята им била обща. Храна и дрехи самички се изкарвани, но за сол и светило ходили надалече. Живот имало и на Тълшанка. Там една черква събирала за молитва всички християни. По-късно до тях опрели лоши вести. Голяма сеч и страшен огън заливали земята ни. Турски орди напирали насам. Затова старейшините на всички махали се събирали по-често, за да може с общ ум да потърсят някакво спасение. Да се съберем в едно и четвърте махали, решили те. Така и сторили. Приотила ги всички там горе, под могилата, махалата на кюсето. Гъстата гора давала закрила на всички, затова всеки бягал по-близко до нея. В нея дворовите имали по две врати. През едната посрещали добри гости, а другата при нужда отвеждала стопаните право в гората. Най-напред турците обсадили калето с топлите води. Нарекли го Хисаря. Изградили си варош. Поглеждали често към селото, което нарекли Кюселере. Не след дълго, други турци се нанесли в самото село и за възпала на Алах издигнали джамия. Занизали се черни робски дни. В една потайна нощ хора, другоселци, донесли смут в селото. От чипровци били. Прогонил ги бил унгарският феодал, съюзник на турците. Търсили спасение чак по тези земи. Посрещнали ги кюселерци като родни братя. Но в селото било много страшно. На едно живели и българи, и турци. Не след дълго време, на виден празник на Мегдана, свирепи турци отвлекли една чипровка, вкарали я в Зантана, замъчили я дълго време, за да им каже откъде са дошли преселниците. Но тя не изрекла нито дума. Издъхнала в ръцете им. От тогава, чак до сега, само веднъж годината, за тази мома се пело песен. Разбягало се станало, голямо село, голямо село чипровци. Кой горе бяга станало, кой доле бяга? Станин бащица най-далеч бяга. С девет дъщери станало, десета най-малка, най-малка, най-хубава. През татар Пазарджик, през Демирка пия. Там като отидоха станало, 9 години станка вън не излезе. Вън не излезе, лице да измие, коса да изреши.
те я видяха турци татари. Станка хванаха, Станка питаха. Че кое се село разбуни, Станка нищо не каза. Турци Станка мъчиха, сършини тя умериха. От лицето й месо режеха, от главата й коса скубиха. И от душа се раздели. Робското тегло не свършвало. Имало какво да държи турците на штрек. Хайдут Генчули, той бил страшен войвода. Под цялата могила се знаело за него. От Карловото Филибето, от Динджелери до голям Чардак и околните села. Всеки на всеки разказвал за неговата чета. С безстрашни подвизи и песни пели за неговото хайдутство. Че още малък Генчо се борил срещу турското робство и неправда. Едни познавали Генчо като послушно дете. Високо, набито, със смело сърце и бистър ум. Помагал винаги на баща си, като всеки ден изкарвал на паша воловите и козите от вкъщи. Други пък го познавали като здрав и силен юнак. Готов да надбори и надвие на всички турчета, обидели неговите приятели. Известен бил и безстрашен. На дюлите, дер пордир ден, дружината на Генчо, ту побеждавала чалманлиите, ту била побеждавана от тях. Летели камъни и геги едни срещу други, до момента, в който Генчо хванал едно от турчетата, повалил го на земята, замахнал с тежката гега, ударил го по главата и то умряло. Бил на 12 години, побягнал през глава, през дерета и поляни, не поглеждал назад, спрял се чак на Ахчатепей. Паднал на тревата и така останал, докато се съвземе. За него вече нямало връщане назад.
настанала жътва. Класовете били изкласили. Пек и зной очаквали киселерци на нивата в събирането на годишната реколта. Мало и голямо се сбирала на широките поляни и със сърпове и с паламарки от ранна доба до късна вечер кръжали из безкрайните небя. Слънцето жарко огрявало всичко оной, което достигало погледа на човека. И не жалило нито млади, нито стари. Чували се само песните и подвикванията на жатварките. Расъл тъпорасъл. 7 години хайдут Генчо обикалял аргатини селата на Филибето. Стигнал до голям чардак, където негов пръв другар в четата станал ангел. Не се минало много време. Четата наброявал около 50-тина саратници. Всички били отбрани, изнойни, изстройни, сбушуващи в сърцето омраза към турската робия и неправда над българите. Обучили се те да бият, да бягат, на овчарска гега да отскачат, да се борят с тежки саби, да стрелят с пищови и кринки. Тръгнал Генчо с четата си обратно по река Стряма към бащи дом, бащино огнище. Вече 19 годишен, висок, строен, хубостта му била пановска от бащиния род, снагата му гъща, костовска от майчиния, а сърцето му силно и непреклонно с душа от чипровци. Широките се рамена и могъщи ръце Балкана можел да прегърне. Умът му режил като бръснач. Очите черни и големи, пазарлък никога не правили, подкупвали направо. Левент над левентите бил войводата и пленявал от пръв поглед. Колко ли момински сърца
премирали за него, но на нито едно той не отвърнал. На друго място било сърцето му. Към онази любов, която обикновено завършвала с кръв и унашка смърт. Така той обучил своите другари на храброст и злоба, на пищов и кама, в бой кръв да проливат. Без жал да останат към турската тирания. С клетва хайдушка той ги заклелва вярност на народа и българските земи. Ние сите сме българи християни и събрахме се тук на свое сърце. На свое сърце! На уния, дето зло правят на нашите братя, с зло да отвръщаме. Да тачим сиромашията и да не посягаме враз нея. Да не налитаме на турци, дето като нас надвизават земята и като нас чурбаджинско тегло теглят. Да бъдем братя помежду ни. Дорде сме живи, един на друг да се обричаме. Той, що нареди войводата, Божа заповед да бъде. Заклеваме се пред Бога и всичко българско. Да живее хайдут Генчо! Тръгнала дружината по подножието на Средна гора. Пръснали се по идните села Старосел, Айрене, Синджарли, Войнягово и Кюселере. Закрилници да бъдат на всички сиромаси, жени и деца и старци да пазят от турска сган. Срещнали се на Попов камък, там близо до Каймакли, един на друг да си предават какво са чули, ведели. По пътя си четата срещнала кервана на Хасан бей. Хасан бей, местният хисаря Кюселери Баши Бузук, който тръгнал подир главата на хайдут Генчо. Нападнали се едни други, като накрая Хасан ефенди се измъкнал и побягнал към валията в Филипето, помощ да търси и скъпа. Боят настана в Кюселери.
срещу турци. Докато в Филибето се събирали всички башибозуци, от цялата околия хайдут Генчо привикал своите другари от всички села. Имаха ли близко до дюлите по пътя за долаинските ливади? Разпределили хайдутите своите позиции, зачакали новата схватка срещу башибозуците, редовен аскер и артилерия. Те прииждали от Филибето. Приближавайки до Кюселери, хайдут Генчо се прицелил. Стрелял плаво в главата на валията. И настанал боят. Най-съмебили за ти и не са сега носили
и дълги пушки, куршуми. Там си е Генчо. Посрещнал. Запийте, Генчо. Изказвам. Пушки, куршуми им вземал. Стоят отстрани, гледаше и сито Генчо туше. Генчо, Генчово и Водо. Що не бе хазна голяма, а дълги пушки куршуми. Генчо Стояно думаше, Войчоле, Хайдут Стояне. И партен сакър намира. Пушки шуми никъде. Те са ни много потребни. Бой, смърт и кръв. Варите на пюните. Нямало връщане на знак. В битката човек или умира, или оцелява, за да продължи подвизите си преживе. Явил се някога хайдук Генчо, повел хайдушка чета, върлувал той дърпо своя край, пъстисвал смело, не мислил царщина да сваля, наплашил арганите, агаряните той. Та братята му отдолу по селата спокойно да се скарват хляба. Деда беше поживял още десетина години, когато Левски донесъл от родното му село. Би тръгнал Генчо с него, до бесилото би стигнал. Но душмански куршум пробил челото му.